Благослови. Продължаваме да говорим за символите в сънища и видения. И винаги припомням това, че има много повече от това, което чувате. Бог може да ви покаже един символ по начин, по който не сте го виждали, не сте го разбирали. Дори когато тълкувате сънища, винаги се молете Бог да ви разкрива това, което се крие в цялата символика, във всички знаци и белези, които виждате в сънища и видения. Добре е да ползваме като основа Божието Слово и така трябва да бъде, но понякога Бог иска да ни каже специални неща. Ние всички символи в Божието Слово са открити и това трябва да го имате предвид. Ние обикновено говорим за символите и ги свързваме с Божието Слово само в светлината на това, което е изявено ясно и категорично. Но понякога има скрити символи, които ги разбираме, т.е. Бог ни ги разгадава, Той ни ги разкрива. А има за специфични ситуации, които касаят отделни личности, Бог може и разкрива понякога и други значения. Така че да сме внимателни. Може и да имаш разбиране за чужд сън, но оставайте понякога хората да търсят Бога и да разбират значението на това, което чуват, виждат, сънуват. Ако те искат от вас тълкование, дайте. Но давайте възможност на всички да растат. Давайте такава възможност. Предизвиквайте ги да търсят Бога, Божието лице и да разбират. Защото ако Бог искаше някой друг да ни тълкува сънищата, ми се струва, че по-лесно да ги дава на другия, а не на конкретния човек. Добре, че Бог не ги дава сънищата само на тези, които ги разберат. Бог ги дава на все повече хора. Той всъщност иска да дава на всички нас сънища и видения. Последното, за което говорихме, беше летенето в сънища. И започвам да говорим, ако сънуваме животни в сънища. Винаги имате предвид, че четейки Стария Завет, имаше ритуално чисти и ритуално нечисти животни. Сега не съм си правил за труд да по-добре ви да го погледнете, кои животни са водят нечисти, кои чисти. Вие знаете някои основни, но има и списък е по-голям, просто ги погледнете и ги вижте. Това не означава, че не може да ги едете. Исус изчисти всички храни, така че може спокойно да едете дори животни, които не са били смятани за чисти и са оскверняли човека в Стария Завет, но в Новия Завет, понеже е в Исус, всички храни и всяка храна е благословена. Няма граници за храната. Само правим едно уточнение, ако сте чели внимателно Новия Завет, че на християните не са препоръчвани, има заповед директно, да не яде нищо давано в кръв, т.е. не трябва да се консумира кръвта на животните. Това е, което Ранната църква заповяда на всички вярващи. Не само защото кръвта се ползва много в идоложертвените действия на езическите народи, но Бог си има и причина да ни предпази от много неща. Защото, примерно, хубаво е една храна да бъде термично обработена. Говорим за месо. Но за да казва Бог да внимаваме с кръвта, сега трябва да ги връзваме нещата с събития,
които сме свидетели от началото на тази година, имайте предвид, че една от причините може би е точно свързан с кръв. Казвам го така спокойно, защото вътре в себе съм уверен в момента, че има връзка и с кръв. Всички тези зарази, тези проблеми не са дошли просто така. Много така трябва сме внимателни, когато са нови хищници и такива животни. Спомнете си в Откровение, което си говори за образите на Антихрист. Единственото животно, с което така има много често прилики с символи, свързани с Христос, и да кажем за Христос, как се казва, лъвът от юдовото племе. Но нещо от лъва се опитва да копира и Сатана. Това имате предвид. То не е само това послание Петров, което се казва, че дявола като, не че лъв, но като рекаеш лъв, търси кого да погълне. Да погълне от кого? От вярващите, естествено. Да ги погълне живи. И сме го обяснявали това. Сатана от векове имитира Бога. Разберете го това. Сега ще ви кажа нещо, което може да не си обръщате внимание. Когато Израел е живял под закона, и когато изобщо Бог даде закона, когато даде 10 заповеди, и нещата по отношение какво е грях, Бог ги формулира много ясно. Забелязвате ли какви са идолите на народите около Израел и не само около Израел? Всички имитации на Божии наредби, заповеди, начин на живот, инструкции, всичко в един изкривен вид е давано на околните народи. Спомнете си Светая Светих, святото място, външния двор. Спомнете си храма, всички тези златни прибори, всички тези неща. Вижте колко малко само трябва да промениш нещо и всичко свято в един момент може да заприлича на идолско капище. Усещате ли? Сега храма го няма. Нещата се случват в невидимото. Ние невидимо пристъпваме при Бога, не влизаме в пресвятото място. Т.е. не влизаме в невидимата част на пресвятото място, не влизаме в някакво видимо място. По същия начин Сатана, той също сменя стратегиите си от видими идоли, направени ясно като идоли, от дърво, от злато, от каквото се щете, нещата стават невидими. И човек започва да се покланя на себе си, започва да се покланя на неща, които го интересуват, които го вълнуват. Виждате ли, самото идолопоклонство, начинът по който се извършва идолопоклонството е променен. Защо? Защото Сатана следва Бога. Той гледа какво Бог прави, той слуша какво Бог казва и се опитва да създаде подходящата имитация на всичко чисто и свято, за да може хората да тръгнат по грешен път. На Сатана също му се е наложило да преструктурира царството си, за да може да продължава да вкарва хората в грех. Ако Сатана беше запазил идолите така, както са били в Стария Завет, много повече хора щяха да вярват, разбирате. Библията си казва, съпротивете се на дявола, той ще бяга от вас. Но имате предвид, че където и да бяга дявола, мястото, на което той много често ще се оказва, знаете ли къде? Папа, и гриби! Папа, кой глупо, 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 кой глупо
някъде зад нас. Разбирате ли? Исус каза на Сатана, бърви след мене. Бъде някъде отзаде. Той няма как да се махне за винаги в момента. Проблем за църквата е, когато Сатана се окаже пред нас. Ще кажа защо. Защото църквата започва да следва погрешен модел. Мястото на Сатана да бъде винаги някъде зад нас. Ще кажеш, някой ще заплашва гърба. Не, Бог е зад нас. Няма опасност. Въпросът е да не би с нашия начин на живот ние да сме сложили Сатана пред нас. Тогава става проблем. Кога Сатана се оказва пред нас? Какво каза Исус на Петър, когато Петър му каза, че не трябва да умре от мъченическа смърт? Исус говореше за своята мъченическа смърт, а Петър каза, няма, това с теб няма да става, това няма да се случи. Махни се Сатана, ма той какво му каза? Че за какво мисли Сатана? Той мисли за човешките неща. Значи винаги, когато плътските човешките неща църквата сложи на преден план, това означава, че не сме сложили дявола пред себе си. Не гледаме Бог, който ни преобразява от слава в слава, но виждаме един друг образ, който ни преобразява от плът в плът. Гледайки Христос, ние се преобразяваме в Христос. Гледайки Сатана, ни ставаме по-плътски. И плътското започва да ни харесва повече. И когато в начина на живот на една църква плътските удоволствия са сложени, началото означава, че не Бог води църквата, а някой друг образ има преди. Казва ли Библията, че Христос не води победоносно шествие? А Сатана в какво води? Пораженско. Пораженски марш. Това е истината за нещата. Значи, ако Сатана е сметнал за уместно да промени толкова много неща с цел хората да продължат да се покланят на идоли, колко трябва църквата да променя себе си, за да стои близо до Христос? Ще кажеш, ама само Бог може да промени. Ами нека да постигнем святия в живота си. Нека да оставим Словото на Бога да бъде посято много дълбоко в нас и да дава труда си на времето. Иначе Сатана ще разрушава. Разберете го това. А сега за животни трябва да говорим, а покрай животните. Ако съдуваш вълци, значи говорим за някой грабител, за някой, който иска да смути църквата, да събори души. Използва се псета, използва се кучета. Все такива заплахи, все говори се за фалшиви учения, фалшиви работници. Мислите ли, че е случайно, че в живота на Давид той победи мечка и лъв? Случайно ли мислите това? Това означава, че църквата ще победи Сатана в неговата сила, не в неговата слабост. Най-голямата му сила. Бог не казал на църквата, вижте църквата, изчакайте един момент, в който видите Сатана така замаян, ославен и тогава му се нахвърлите отгоре и го смачкайте. Не. Бог не го интересува това. Той знае, че въздуха църквата е толкова силна, че може да противостои на всичко. Може да победи всяка духовна, нечиста армия, която се изправя срещу нея. Може да я победи, трябва да я побежда. Добре да погледнете, да намерите Стари Завет списъка с чисти и нечисти животни, за да добите, може би трябва, четейки животните, трябва малко да се интересувате от природата на самите животни. Защо, примерно, чертокопитните са примерно чисти, не чертокопитните, защо са нечисти? Защо ли е така? Мислите ли, че Бог случайно направи копитото му
едното на чифт, другото на не е на чифт. Мислите ли, че това е случайно? Това не е просто белег, за да може да бъдат различавани. Трябва да си даваме сметка, че когато Сатана е бил изхвърлен небето и човек съгрешавайки после, нещо се е случило в животинския свят. Не просто са появили хищници и жертви на хищниците. Нещо е станало с самата природа на животните. Както се е променила природата на човека, така се е променила и природата на животните. И Бог, знаеки в Стария Завет, понеже духа още не беше даден, още не бяха хората измити в кръвта на Христос, той е знаел, че в онази част от животите, които са били най-силно засегнати от падението на човека, ако едат тяхното месо, без да са покрити с кръвта на Христос, това няма да е добре за техния живот и за тяхното здраве. Но сега кръвта на Христос има такава сила, че дори и каквото е животно, ни чифтокопитно, ни някой там с ръспи, без ръспи да идеш, няма да има заплаха за теб. Но това не означава, че трябва да сме внимателни. Да? Така че в животните, които сънуваме, може да има заплаха, може да има нещо, което да научим. Някои животни може да се явяват определено движение на Святия Дух. И това го има. Поради силата, мощта си, може Бог да показва, че идва нещо ново, мощно от небето, което идва да промени Божия народ. Така че бъдете отворени, да разбирате. Да говорим малко, ще има и стихове по-нататък. Цветове в съдищата. Ако сънувате червено, говорим библейски. Какво може да е? Има две страни червената, между другото. Може да е смелост и кораж. Може да... Вижте, той е символ на спасението също от червеното. Но имайте преди, че червеното също е символ на гняв. Така че, когато сънувате, когато гледате, трябва да виждате. И да разбирате за какво става дума. Може и огън да бъде. Най-близкият символ какво е? Кръвта на Христос, нали? Но не във всички сънища червеното ще е кръвта на Христос. Какво е синьото? Представлява надежда и изцеление. Но синьото може да бъде, знаете ли какво? Може да бъде депресия и безнадежност. Жълтото може да е така ярко, весело, да ти напомня за слънцето, за хубавото време, но какво може да е? Може да е точно липса на кораж и може да говори със страх. Зеленото символизира живот, бялото святост и чистота. Пурпурното какво е? Свързано нещо царствено. Слава, вярност. Пурпурната има вярност. Черното какво представлява? Нечестие, тъмнина и зло. Зло. Чичото е лошо. Но само понякога. Дрехите в сънищата. Нека да чете малко словото на Бога. Ще говоря за дрехите в сънищата. Откровение 19:8. Ако се сънува с удобни дрехи, ами ако се сънува с много стегнати грешни дрехи, дрехата може да разкрива твоята сила или твоята слабост. Може да разкрива нещо, в което се вкарал по някаква причина или защо се вкарал, ти не знаеш.
Ако се сънуваш гол, това е прекалено лошо. И на нея, за църквата, се позволи да се облече в света да чист весон, защото весонът е праведните дела на светиите. Дрехата представлява живота ти, поведението ти. Ами, че представи се, ако се сънуваш много тези си дрехи, това какво означава? Доста стеснителен, може би си. Доста стремежлив, или какъв? Примерно какъв. Така, липса на контакт. Да се вкараш нещо. Друго да се съдаш в удобни дрехи. Смятам, че е много хубаво, ако се съдаш в униформа, която при всички положения носи символа и образа на властта. Нали така? Да се съдаш в униформа с военни дрехи. Но най-вече дрехите представляват твоите дела. Дали са дела по Бога или световни, светски дела. Забелязвате ли, има нещо интересно в стиха. Светъл и чист весон. Защо? Защо казвам вида на плътта? Толкова ли е важно? Не е ли достатъчно, че света да чист? Защо казвам вида на плътта? Нали ми сон е вид плът? Защо? Защото няма значение колко са добри делата ти. Трябва да се извършени в името на Исус Христос. Те трябва да се извършени от страната на Бога. Защото тя кога ги върша в името на Исус, ама тя, ако не познаваш Христос, ти си ги направил твоето име. Това означава, че познаваш Бога и действаш от Негова страна. И го прави с вяра. Затова е весон. Другото не се брои. Другите плътове не се броят, разбирате ли? Няма значение какви са мотивите. Или си от страната на Бога, или си от страната на Бога. Или си Божий, или не си Божий. Или си Христов, или си Христов. Или живееш с вяра в Бога, или живееш с мисълта, колко добър съм аз. Вижте ма, вижте ма какви са моите дела. Пък вижте са и бе. Аз ставам пък ви. Не ли? Весона показва свързан се с твоята принадлежност. От страната на кого? Ясно, че ако се сънува гол, нямаш дела. Но интересно, ако се сънуваш по бельо, това означава, че си неподготвен за някои неща. Разбирате? Да не казвам, че има приказка. Това какво значи неподготвен? Но носи, за мен носи смисъла, ако дрехите не са подходящи, носи смисъла, че вярванията не са установени върху Божието Слово. Вярванията са установени в нещо друго, което прилича на Божието Слово, но не е Божието Слово. Ами ако се носи пари, Пари, ако са много. Ако са много, ами ако са недостатъчно, Матей 6.31. Има нещо, което надържи тук всичките, така ще окажа, колкото да го отричате. Има го това. Че макар, че не трябва да е така, но когато има малко повече, но взема някаква сигурност. Може да не си го признаете, но това е истината.
Знам си изражението без да гледам в огледалото, като си отворя протомето. Знам точно как изглеждам. Вчера като не се оплаквам, просто установи, че имам само 5 лева. И си знам точно какво беше изражението. И после почвам да се смея на себе си. Той човека, днес съм по-добре, Господа да оправя и да вземи веднага горе. Господи, изми ме, изчисти ме, подреди ме, обличи ме и ме прибирай. Не вярвам някой от нас днес, къде е подготвен да бъде взет. Всички искаме да сме облечени в бяло, чист весон, стъкмени. Мелиса, обичаема. Матей 6.31. И те не се безпокойте, защото примерно си сънуваш липса на пари. Бачи, какво ти каза Бог? И те не се безпокойте, не думайте какво ще едем или какво ще пием или какво ще облечем. Защо? Защото Бог се погрижил за всичко. Но ако сънуваш много, не си казвай: о, душе, я спи, отпусти са. Я виж хората, какво правят, като видят два лева повече. Но много важно, сънувайки да искаме Бог да ни покаже дали нещо сърцето ни е наред. Дали пък твърде много се тревожим за някой финансов въпрос. Но защото знаете, че сърбролюбието е корен на всяка злина. Най-страшното е да развием любов към парите. Това е много страшно. Много е страшно. Така че ако Бог ти разкрива нещо с пари, трябва да си много внимателен. Това за всички работи трябва да сме внимателни. Говорихме за къща, когато сънуваме. Когато сънуваме други хора, когато сънуваме тълпи. Говорихме за цветове, говорихме за животни. Но с парите трябва много да... А може Бог да ви показва, че скоро ще снабди вашата нужда. Може и това да показва Бог. Вижте, не е необходимо винаги да имаме чучо в Америка, който е починал и не е останал наследници. Бог има много други начини да благослови. Но не трябва да се съдим на Господа, защото Той понякога иска да ни даде идея, чрез която да ни освободи от финансово бреме и лиго. Обаче дали ще бъдем толкова вярващи, толкова смели да вярваме, да прегърнем идеите, да ги осъществим, защото Бог след като ти я дава, Той знае, че ти я дава и другото, за да може да я осъществиш. Той ти дава способностите, дава ти всичко. Добре, помислете само за малко. Ако Бог в лицето, ако Христос, благодарейки на Отец за онези риби, за онези хлябове, и ги умножи до така степен. Какво Бог може да направи? Кое не е било умножавано в Библията? Храната е била умножавана. Има ли случай в Библията Бог да умножава пари? Няма ли така? Няма да срещнете. Защото знаете ли с кой ще се занимава църквата? Ако дори един път Бог си беше позволил да умножи и ни пари. Мали, щеше да си има специално време в службата. Между 10 и 10 половина. Щеше да бъде момента. Слагаме тук, чакаме. Истината е, че Бог благославя туда,
Той благославя идеи, благославя възможности. Той дава такива с цел ние се научим да работим по-добре и изключително ефективно да работим. Спомнете си онова слово, какво ще правим един ден в небето. Че няма да лежим някъде на някои топли пясъци, няма да бъдем под сянката на палми, аз ще работя за Бога. От една страна непрекъснато ще го хвалим, от друга страна Бог ще ни даде управление върху народи, градове и места на новата земя. И всичко това е свързано с понеже аз няма да спра да твърде, че направи седмия ден, ако ще да не ме харесвате. Затои, че дори и в седмия ден, в който Бог си почина, направи най-прекрасното в нас. Тъй, че почивката не е неправена нищо. Почивката е да живееш в Божието присъствие. Това е почивка. Да живееш в центъра на Божията воля. Това е почивката. Да бъдеш центъра на всички небесни събития. Живееш на небето, живееш на земята, всъщност си в центъра на небето. Уж тук стъпвам, но стъпвам горе. Уж съм долу, ама съм горе. Къде сме ние сега? Ние сме отдясно на Отец. Къде? Седнали от дясната му страна. Защо сме там? Защото Христос сиде. Ние кои сме? Ние сме тялото на Христос. Ако Христос сиде, значи и ние седем там. Сега Лидия казва, абе на къв престол стоя, бе, ти знаеш какъв е матрака. Тя пружината ще ми пробие гърба, бе, човек. Какъв престол, бе, какви работи, бе, човек. Ето е то, земното да ти влияе на. И кой трябва да каже, яко дето спада един камък вместо възглавница? Камък. Не от тези самоохлаждащите, самонагаждащи се възглавници. Не е спал на Адрикол, а е спал на камък. И беше благословен. Камъка му се видя, знаете ли? Видя му се като... По-добре му се видя от балдахините на... Крала на Бахрейн, по-добре го видя, гледайки стълбите нагоре надолу сам и да ти слезай.